Местен или преминаващ не може да не си опитал Перигюрос, най-известната закусвалня в града. Между нас, най-апетитната. В Перигюрос вкусът среща разнообразието. Тук ще намериш сандвичи или порции, добре изпечени и изискани меса, в множество варианти. Каквото и да избереш, едно е сигурно, качеството и автентичният вкус ще те накарат да се връщаш отново и отново. Ние започнахме, разбира се, с салата. Виждал ли си салата с гирос, толкова пълна, толкова засищаща като нормално ястие? Продължихме динамично с специалния BBQ Texas бургер, специален барбекю Texas бургер. Бургер, който си струва всяка хапка. И разбира се, опитахме класическата питка с сувлаки от пиле, просто ненадмината. Вършихме с покритата с гирос и много кашкавал, защото и опитът не спира тук. Предпочиташ удобството на дома си, доставката идва да те спаси, като храната пристига топла и апетитна. Ще влезеш в обкръжението на удоволствието,